И здравейте хора, аз съм DuckMonkey и това е кандидатура за серверът Simple World. Ами да, на 13 години съм от град Варна, казвам се Красимир. И да, първата постройка е тази вятърна мелница, която се получи доста добре. Ето това е перката. И ето това е тя отвътре. Колко е готино. Мен лично ме радва. Следващата постройка е тази. Така симпъл къщичка за оцеляване. Ето това е обзавеждането отвътре. Да. Ето тук си пускам фенерите. Следващата къща ето тази. Най-яката. Тук си имам честове, скрити workbench-ове и портал към Недера. Ето още една малка къщичка, готина. Ето, завеждане така. Тази къща е просто за така, за декорация и е доста готина. Тук отзад имам една редстоун система и да, ето тук имам и една градинка така, която е без редстоун система. Това е тя. Ето е редстоун системата. Просто една най-обикновена редстоун система. Писани, тук отзад е вода и левари и редстоун така. Чай малко. Така по-добре. Както да има лека несиметрия. Но това е просто да ти покажа, че мога да правя поне нещо на редстоун. Не съм от най-добрите редстоунери, обаче мога да правя тия по-симпъл нещата, като това, като такива автоматични ферми. Да бе, и такова, и автоматична врата мога да правя. Да, такива симпъл неща. Мога да си прави и спаунер, ако те интересува. Да. Тук да продължим. Тук има две еднакви беседки, готини. Сега ще си пиш кафето. Ето е отвънка, нищо особено. Тази същата няма какво да я показвам. Да преминем към корабчето. Ето го. Това е то, тук. Тос. Както да е. Дед кара кораба, седи се тук, ето е. Си пилотира. Ето му кормилото. И се кара. Тук има примерно нещо да си седнат хората там, да си ядат, да си пият нещо. И тук има още две мощчета. Едното от тях е това. Да събрах да ви покажа това отвънка. Това е корабчето. Това е другия мост. Това е другия мост, който е готин. И онзи там. Готини мостове. За декорация. Да, това е от моята кандидатура за Simple World. Надявам се да ти харесвам дефайнът и да ме приемеш. И да, това е.